Над 70 спомена съдържа книгата Йордан Радичков спомени на съвременици. Авторът, професор Мария Младенова, изследовател на творчеството на писателя, събира върху 400 страници мемуарите на цвета на българската интелигенция и на ценители на автора в чужбина. С повишена информационна стойност се отличават спомените на най-близките му приятели – академик Петър Динеков, академик Светлин Русев, професор Джузепе Дел Агата, поета Румен Леонидов, професор Крикора Зарян, професор Георги Чепканов и писателя Георги Гроздев, за които той бе просто Йордан, Данчо или байордан. Радичков е изключително откровен и много честен в отношенията си с хората, споделя Мария Младенова. Той не скрива разочарованието си от дългочаканата, но все още не случила се демокрация. Жали народа си, боли го за страданията и за незбъднатите мечти. Авторката говори с голяма обич и благодарност за Радичков. Публикуваните тук спомени в своята съвкупност създават прекрасна възможност отново да извървим пътя на Йордан Радичков, да усетим пулса на сърцето му, което винаги е било за хората, оставайки по душата му дръскотини и рани, които той пропускаше с рядката си способност за все отзивчивост и всеразбиране, проявявайки мъдрост към случващото се с човека и света.